Да. Какво? Много бавно тръгваш след мен. Да. Секунда само. Сега нет. Да. Хвани само затягащия възел и по-опънатото въже направи с него една-две крачки нагоре. Самозатягащия възел, не въжето. Бутни възела нагоре. Към мен. Трябва да го хванеш отдолу и да го бутнеш нагоре. Сега още малко. Но трябва да направиш няколко крачки първо. Направи една-две крачки. Хоп. Сега го бутни нагоре. Хвани под възела. Въжето хвани под възела и бутни с пръсти възела нагоре. Това е, готово. Добре. Секунда. Но, малко бързаш, може. Малко бързаш. Бързо, по-опънато трябва да бъде. Да, с по-бомба. Спомня се въжете хората. Айде, крачка на дялка. Да. Нора, бързаш. Това въже изобщо не искам да го виждам хлабаво. Ако е хлабаво, аз нищо не мога да направя за вас. Смени ръцете. Пикела влява, щеката вдясна. Пикела винаги трябва да е в ръката, която е по-нагоре. Айде, ходим.